Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Максим Шкендеров пита дали през 2022 година Шарл Люклер ще успее да финишира и да победи в Монако, нещо, което не му се случва. В крайна сметка, трудно е да кажем как точно ще се представи Шарл специално у дома, нали, в Монако. Според мен има, разбира се, огромен шанс и да спечели точки, подиум, зависи Ферари по какъв начин ще работи през 2022 година, как ще се представя на един тип писти, на друг тип писти. Миналата година реално той наистина имаше шанс и да спечели състезанието, защото стартирайки от pole position, ако не беше този проблем с полоската, който те не бяха открили, можеше да запази лидерската позиция. Ферари работеха добре на бавни завои в конкретната конфигурация. Баку също си спомняте, че взе pole position, да, пак с инцидент, пак с много, много перипетии, но наистина е трудно да кажем още от сега как точно ще се развие представянето на Шарл и специално в Монако. Нека да погледнем все пак към първите състезания. Тестовете едва ли могат да ни ориентират, но първите състезания вече ще е горе-долу ясно кой на какъв тип завой приблизително се справя по-добре или по-малко добре. Дали Ферари ще имат шанс точно на трасе като Монако да се представят силно. И естествено, Шарл според мен също трябва да бъде доста по-стабилен вече през новия сезон във формулата, защото по една или по друга причина според мен миналата година допусна непредвидени, непредизвикани грешки, както казват в тениса. Тъй, че да видим. Не съм сигурен, че Ферари отново ще имат същите характеристики като през 2021 година или дори през 2019 година. Ние в новия брой на списанието ни специално сме направили един материал за задвижващата система, която също се очаква с огромен интерес, крайна сметка, какво точно ще направи, какво точно ще избере и ще пусне Ферари през новия сезон в формулата. И оттам вече ще зависи представянето и на Шарл, и на Сайнц, който направи пък един великолепен сезон 2021. Така че, наистина, трудно е да се прогнозира. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.